От повече от 10 години са въведени национални и международни програми, които доведаха и за нашата страна, за чест на нашата страна, ние сме първата страна в Европа, която успяхме да се справим с йоден дефицит на населението, чрез въвеждане на една универсална йодизация в цялата страна, цялото население, с йодирана готварска сол при определени стандарти. Много е важно да кажа, че болестта на Хашимото не е застинала лава. Това е бурно море, в което има вълни, в което има пикове, има спадове във времето. И тази флуктуация, тия промени в протичането на болестта зависят най-често от външни фактори. Кои са те? Тютюнопушенето, приема на храни, които са много богати на йод. При хипотироидизма, при Хашимото, влошават Хашимотото. Тук някои хора смятат обратното, да, ама не. Нали? Йода е вреден при Хашимото, ако се дава извън необходимата доза, която ние в нашата национална програма сме предвидели за йодиране на готварската сол. Йода, между другото, се съдържа най-много в някои растения, като орехите. Те се забраняват категорично. Ограничава се значително приема на други богати храни, например на морската риба, на водораслите, защото има някои народи и хора, които ядат и водорасли, на разни нимиди и така нататък. Те са доста богати, но няма забрана за речните риби, речните животни. Освен това, има растения, които съдържат органични вещества, които блокират хормонална синтезата в щитовидната жлеза и които ние препоръчваме да не бъдат консумирани от пациентите, които имат хипотироидизъм. На първо място, тук се касае за зелето в най-различните му варианти и форми. Зеле, обикновено брюкселско зеле, броколи, не бива да се консумират. Също цвекло, също ряпа, голия, соевите произведения. Това са храни, съдържащи органични вещества, които влошават хипотироидизма. Това ние го казваме винаги на пациентите. Трябва да се консумират храни богати на селен, примерно и на витамин А и витамин Е. Тия витамини и селена особено са мощни антиоксиданти. Тоест, те потискат автоимунната реакция и подобряват процеса. Най-много от тези вещества се съдържат в растенията с листните зеленчуци. Витамин А също и в морковите, но там има в морковите каротин, който пък може да се натрупа в черния дроб. Аз бих препоръчал зелените растения. На първо място чесновия лук. Чесновия лук е най-богатото на селен съединение и цяла Америка консумира чеснов лук по някаква модификация там, която не дава миризма. Те са в това отношение перфектни. Хранителни добавки се предлагат наляво и надясно. Повечето от тях съдържат водорасли. Те са вредни за болните от диабет и хипотироидизъм. Келп и някакви други водорасли в никакъв случай не. Не. Те биха могли да се имат предвид само в някои случаи. В България е забранено консумацията, предлагането в търговската мрежа и консумацията за домашни цели в производството на хранителни продукти, както и в животновъдството, на нейодирана сол. Ние консумираме, внасяме огромни количества, тъй като нашето собствено производство по море е недостатъчно. 16 000 тона, да речем, трябва 5 пъти повече. Държавата дава валута, за да може да внася необходимото количество йодирана сол, която е по-скъпо, т.е. тя дотира
тази профилактика, където внася по-скъпата сол йодирана, другата е по-евтина. Напоследък обаче това разпореждане, тази задължителна норма се нарушава. Тъй като придобива една така идея, че, например, хималайската сол, която се предлага все повече и повече, била по-полезна от йодираната готварска сол. Точно обратното. Точно обратното. Хималайската сол няма никакъв йод. Хималаите са област в света, която е с най-тежък йоден дефицит. Хималайската сол е разрешена в някои страни, например в Германия. Защо? Тя и в България може да се консумира, но само по лекарско предписание. Тя е диетична сол. Ние трябва да я даваме в определени случаи по преценка на лекаря, която има свръхнасищане на организма с йод. Например, при пациенти, които сърдечно болни най-често, са на терапия с корделон, който е много богат. Да, там да. Или пациенти, които са претърпяли йод контрастни изследвания на жлъчка, на бъбреци и т.н. за определен период, или да речеме инвазивни изследвания картологични, там се слагат контрастни вещества. Да, но в никакъв случай, особено за бременните жени, консумацията на хималайска сол е абсолютно вредно. Повтарям, абсолютно вредно. Там по-скоро трябва към готварската сол, която и без това при бременните трябва да бъде в по-малко количество, може да се добавят вече богати на храни. По-богати, например, морската риба, но не орехите. Може да се дава.